Росен Карамфилов е следващия поет, който ще чете. Той идва за това четене специално от Пловдив. Добър вечер! Много се радвам, че съм тук. Много се радвам, че всички тия готини и добри поети са тук. Благодаря за възможността. Аз няма да ви бавя много. Ще ви изрецитирам едно ново мое стихотворение, което се казва Йордания. Изпотроших сълзите си поради теб. Пръснаха се като стъклени ампули. Порязаха до дъно очите ми. Заклаха и реците им без пощада. Поради теб изпотроших сълзите си. Една по една. Силмруци удрях ги, заковавах ги с чукове, забивах в тях пирони по 9 сантиметра. Сълзите си пресовах. Поради теб, любовен мой славен чист порой. Позволи ми да позная маковото сияние на голотата, когато идваш. Чуй писците вътре в сърцевината, когато си отиваш. Благодаря ви много.